гигант. Бях в сайта на Първанов, много скучна работа, има само едно нещо за сваляне. Кое това нещо за сваляне? Попитали от щаба, щях да кажа от баба, да не някой скринсейвър скринсейвър с Ангел Марин. Сайта на Георги Марков пък явно нещо е развален. Не знам какво става, колкото пъти напиша www.georgimarkov.com, толкова пъти влизам. Продължавай. Славчо! Славчо! Какво? Извинявай, страдам от... Имам проблеми, днеска произвеждам само лапсуси. Знаеш ли какво е лапсус? Лапсус е... Исках да кажа пъти и казах пути, бе, ти разбираш ли? Не мога повече. Георги, Густав Шнабъл е написал Мъжът и ръката интимно. Все причини си е чел. Това беше единствената еротична книга в нашето детство. Мъжът и ръката интимно. Това казва ти. Това казах. Мъжът и ръката интимно. Аз тая не съм я чел. Весе, заповядай. Вижте какъв уникален човек. Аплодисменти. Това е един велик човек. Защо реши, че се казвам Веско? Ами аз така ти викам. Веско. Минело. Винаги съм ти викал Веско Маринов. Да. И раз да казват всъщност. Венци. Аз ти викам Веско. Чудесно. За мен винаги си бил Веско. Ние запознаваме отдавна. Ако ме погледаш още малко в очите, ще се съгласят за всичко. Уважаеми гости, на гости ни беше Кръстю Лафазанов, Кръстю Лапцаров. Така е. Стават грешки, лапсуси. Разбираемо е, мен иначе любимото ми е, дет каза, че си имал гости от други светове. Това беше... Аз тръгнах надолу вече. Имал съм гости от други светове. Други светове. На второ място в нашата класация. Какво? Цитирали едно нещо, което е твърде специфично за творческата, актьорската дейност. Това е когато ние атакуваме реквизита, но и реквизита атакува нас. Това са едни проблеми, които възникват при бораването на актьори с разни вещи или с разни костюми. В някои случаи дори с части от тяхното тяло. Предлагаме на вниманието на зрителите четвъртото място в нашата класация, а именно разпадащи се актьори. Торка, я покажи сега как ескимоските се печат на соларио, покажи. Така. Ай, скриса, че тук се вижда едно нещо, ай, скриса. На други чудеса. Искам да ти подаря тази брадачка. Спомен. Вземете я, моля ви. Вземете я. Пазете я като очите си. Не вие. На други чудеса. Не дайте! Кардиналът Кохни ще ни убие! По-вкусна брадавица не съм ял. Ако не вярвате, ако ви лъжа, ще си изям ухото. Стига, бе! Здравейте, вие! Айде, разкажи за малко! Я гледах това спортна жилица! Това е да откъс шутер! Ей, взимам я! Това мои деца, гледай, победа, гледай! Това мои да копам! Взимам я! Я гледай! Това се раздава, някаква се не разчеква, ще се плини! Не ходят разни похлюбки, ето! Ще стана твоя жена! Всичко започва една вечер, когато... Няма да ми закачаш. Когато съпругът целулитно се върна от свет. Да. Аз съм ги редувал. Твои актьори. Сега следва твои. Роднина милиционер. Така е. То е посветено на твоето тяло и се нарича Непослушното тяло на Слави Трифонов. Трето място в нашата класация. Да не се порежеш. Спокойно, бе, Шери. Няма се порежа, бе. Спокойно. Леко. Спокойно. Благодаря. Докато отваряхме урочетама, така се наложи, малко се порязах. Ако обичаш, превържи ме, като ме ще ставаш добре. Браво, шефе!
Ако ви кажат, че не пари, лъжат. Съвсем малко си изгоря, има малък грях. Разкръчи си краката. Никога не съм обичал този термин, разкръчи си краката, особено когато става дума за мен. И сега, готови, старт! Да, и след това Айде тръгваме! Юда! Юда! Така е. Шоу-бизнеса винаги има рискове. Няма ли да кажеш нещо? Някой Какво да кажа просто? Спомен за кое? Веднъж си щупи ръката, да сега се сетих. Не, това беше когато на гости ни беше световен шампион по киокушин. Да, от Варна едно момче, да. Да, Емил Стоянов, ако замела. Емил Костов, защо говоря, Емил Костов. Много готин пич и трябваше да чупим, аз реших да чупим такива дървени... Талпи. Ами не талпи, има такива дървени... Дъски. Пръчки, клечки, дървета. Явно тази рубрика ще продължи, може би. Дървени... Уреди. Не, пластини щях да кажа, но няма нищо общо. Дървени плочки. Да. Такива плочи дървени, такива, които се чупят и на репетиция щупих една и казах, окей, няма проблем да щупя и на предаване. И на предаване също щупих, но в момента, в който ударих, аз се щупих, но имаше някакъв чеп. Чвор. Чупи си пръста, мисля. Да, чупих си, отстрани си чупих ръката и пръста, малкият пръст. Всъщност този малкият пръст, тук отстрани си чупих ръката. И от тогава с тази ръка правиш ли нещо или не? На мен ми трябва пръсти, не ръка. Ръка е прекалено сериозна. С пръстчета, ето, за това се харесваме. С пръстчета, да. Знам, да пръстчета ми трябва. Но беше много интересно, като отидох в болницата, които гледаха шоуто, аз се появих, ние го записваме по-рано. Да. И се появих в болницата, много беше странно на медицинските сестри. На второ място сме класирали основния бич за нашото шоу. Който е? Това е с нищо непредизвикания смях. Нека да видим второто място в нашата класация. Вярно е, батко. Методие. Помня срещата на върха. Що се смееш? Не мога да разбера. Сериозни работи говорим. Как?